Намираме се в Сливова градина и обследваме нападението от черна злата Капнодис тенебрионис. Минчо има много набито око, защото е как изглежда хабитата на една слива. Пък това е по-хлоротично. Просто има вече абортират цветове. Самият свят на листата светлее. Това означава, че отдолу в ствола вече корените започват да се появяват тези златки. Ето пак едно хубаво дърво с развита корнова система и това вече е по-слабо. Ето ги и двете как изглеждат. Нали? Ето, много лесно излиза. Просто то няма корнова система. Ето го, ето го, аз ги виждам ларвите. И да не изпаднат. Ето това нещо го върви сега. Ето ги, това е, значи, тук имаме една ларва. Ето тук тази не обичат много слънцето, се подава втора. Това са две ларви. Така. И вече тръгва и гниенето, и няма хранене. То просто няма корнова система. Да, той не може да го извадиш така дървото. Но да видим дали ще открием още. Това вътре в пръста може да има. Да. Но това е, тъй като... Да, тук няма начин за да излезне, за да го събора. Това дървче е на 7 години, каза Минчо. Така че да го събора, това сигурно има още ларви. Да са му изяли. Ето как точно изглежда формата. Като кобра има главата. Нали, тя е точно тази, като кобра, да. Тази е млада, тази е сигурно трета ларвена възраст. Тя точно трябва да се определи между втора, трета, някъде там е. Но тази е по-голяма. Ето я тук пак още веднъж. О, просто те са, нямат корнова система и са лесно се изкарват, защото всичко огню. Ето още една, да. Тази вече е голямичка. Това сега препарата ще ги унищожи ли това нещо? Да. Ето тази вече е голямичка. Така. И пък как бързо се движи? Тази е сигурно... Те се определят по черепната кутийка, каква ларва на възраст, но тази сигурно е трета, L3. Ето тук още една. Как да оцелее това дърво? Няма как да оцелее. Да. Е, да видим. Още една ларва намери. Да. Но сега ще направим един експеримент. Да видим как ще им е, как ще им подействат натуралис.